как сме всъщност. Всеки от нас знае сам за себе си. Никой не влиза, а и не може да влезе в нашите души. Не може да обуе обувките ти и да ходи по твоите земи. Трябва му разрешение. Трябва му твоето позволение. Трябват му твоите думи и действия. Трябва му твоята подкрепа и съдействие, за да бъде до теб, за да те разбира, за да чувства твоите мечти и сила. И ти трябва този път да извървиш. И ти трябва тази битка да водиш. Ако искаш да си различен, ако искаш да си друг човек, ако искаш да бъдеш теглещата си сила в сегашния живот. Бъдете себе си. Борете се, каквато и да е цената. Извървете пътя си и стигнете до там, докъдето искате. Намерете точните хора и изградете животите си, но не забравяйте, че ако не обновявате версията на самите вас, никога няма да поемете